Здравейте хора! Днес ще играем Brawl Stars и както виждате, вече аз говоря, вече играя от другия телефон, не от iPhone-а. Пускам си камерата и да ме гледате. И сега, така, хора, днеска, както виждате, почнах да вдигам Едгар на 16 ранг ми е. Не е голям, обаче трудно се вдига според мен. И сега отивам тук. И отиваме надолу. И днес ще вдигаме новия герой Бери. Ще видим на кой ще го вдигнем Бери. Сега ще видим. И ще видим на кой ранг ще вдигаме Бери. И другите видеа, които игра на Brawl Stars от iPhone-а, ще играя само с Бери, защото искам да си вдигам. Sweet and sour Сега сме и много ме кефи това на Бери, което е... така пада на него и ги хилва. Буквално уникално е. Просто много герой, много... Прекалено сме добри. Ain't no valley low enough. Не знам дали да игра с приятел. Обаче има шанс. Но той ще иска да играе той с Бери. Аз искам да играя с Бери, защото... Така, имаме един... Тъпо. Сега отиваме при приятел. Аз го инвейтнах този. Така. Имам приятел Brawl Stars, който много малки бролери. Продължаваме да вдигаме Бери. Може да го вдигаме на 10, на 20, но ще видим това. Са буквално с Бери. Sweet and sour candy like Sweet and sour candy is my power. Disgrace. Разбира се. Така, 3 игри спечели. Така, тук сме вече. Така.
четвърти и сега продължаваме да го вдигаме, разбира се. Трябва да го вдигнем или на 10 или на 20. Но аз мисля да го вдигна на дори извън кадър. Ще го вдигам, защото искам Time to да turn that frown поне на further 20. down. 20. Аз него е малко трудно, смисъл. Salty На sour. определени мапове, обаче на давам и окей. Bitter taste. Disgrace. Нажавам муската, подпускаш това без нищо. Само ти го пуска и така. Нажавам. Candy coating nightmares. Прекалено сме добри. И за това Rare. винаги на първо място. Винаги на първо място. Така. Сега. Както виждате, Бери вече ми е на 5. Пауър и сега. Трябва да го вдигнем или на 11, или на 12, или на 13. Едно от тези три. И в друго видео, даже ще пусна шорт и ще кажа кой ще е кой ще е на който да вдигам Бери. Може да е 30, обаче малко повече време ще дойде. Sweet and Да го вдигам до sour 30. candy is my power. Sweet ще and играм. sour candy is my power. Бих един. Disgrace. Добре. Бихме един. Най-хубаво, че не хилва и приятелят си го хилва, който е много добре. Sweet dreams. Ние вече ги бяхме третите. Let's melt your Ти hopes. няма Freeze шанс. your dreams. 6 пауър. 7, 8, 9. Еми. Но на мен вече това ми е 6-та игра. 6 пауър. Окей. Трябват ми още купи. Very nice to meet you. Sparkle. Имаме Бери. Бери. Който се е кръпил Ейс. Така, продължаваме на първо място спечелих. Разбира се, как без Бери. Как с Бери второ място. И макар обаче трябва другите да са много добри. Ето тук вече аз съм Пайпър. Gonna be a Тук sweet съм с ride. Пайпър Сонг туториал. Yummy gummy, what a gummy. Малко Hard. I'm not gonna sugarcoat it.
закупих една игра. Обаче аз не го купи, брат. War is my campus. Time to Аз doodle. до сега вдигах буквално друг герой. Мога да го инвейдна, обаче... Еми хора, до тук ще е видеото, затова абонирайте се за канала, лайкнете видеото, а от мен, чао!